Сега как ще те облека? Не барекиш? На Цветенца много е хубава! Да! Да! Абсолютно съм като цирков артист вече. Хайде, мила, ела да обличам. Виж, вземи гасеницата. Добре, и това става. Ела да се обуна. Чорапчета. Виж къде е Дарина? Здравей, Дарина! Не ми аз чорапа. Сега, Даринка е готова, само прическата остана. Скъпа, тая фибичка ли искаш да сложим? Хареса ти? Той имаше една ластичка, тук къде изчезна? Изчезна! Калян е наред. Заповядай. Пътя е твой. Какво стана? Какво има? Кое? Кажи сега всичко по-наред ли е? Да. Я да видим. Браво. Виж, бати, само се облагащите. Само се облича Калян. Това е голямо момче. Виж паетето. Паетето малко. Може ли да ми помогнеш? Няма да мога сама. Така бузок. Даринка, косата я оформям, като я пръскам всеки ден с лавандол във вода. Взела съм си едно маленко шишенце. И първо, че мириш много хубаво. Второ, че много я подхранва. Сега ще видим какво ще излезе, защото тя няма кой знае колко коса. Но пък ми е много трудно да оформя, ако е суха. Така че е мокра всеки ден. Да тръгваме. Колко е часа? Аз не съм се облякла. Сега е моя ред да се облека, но най-вероятно ще си облека някой клин и някой широк свитер, защото просто е толкова дъждовно времето, че със сигурност ще съм с гумени бутуши. Само въпросът е с дългите или с малките бутуши. Даринка, ела сам. Калян е инструктиран всеки път, като Дарина излезе от стаята, понеже стълбите са невисоки, да ми казва: ела тука. Или отивай при бате. Аутфита ми за днес. Така, опитаме да се облека. Ми е успешно. Само искам да ви покажа. Става в хола, защото детската е в пълен потрес. Сега имам да сипя на децата храна. Взех си една много интересна райница, понеже някакви сайтове и гледах по 200 лева. Аз реших, тъй като не знам дали ще я ползвам. Абсолютно няма смисъл да се дава толкова много пари за нещо, което няма се ползва. Реших да си взема от AliExpress, си поръчах. Една черна е, много готина. Но, да причина съм спърча скъпата, защото това нещо, докато сложиш бебето, отнема страшно много време. На една страна се носи, не е обикновено кенгуру. Не знам как се води, забравих точно. Обещала съм да сготвя на Калян любимата му супа. Даже съм обещала от вчера, но вчера не успях. Така че днеска ще я сготвя. На моите прабаба и беше много любима супа. И даже тя е едно времешна супа. Бебешка млечна се води, млечна супа. Няма да готвя още, после ще готвя. Ще готвиш ли с мен? Я видим колко е часа. 10 без 20. Супер, много съм доволна. Сега е време да оправя багажа. И сме готови да ходим. Искам само да ви покажа нещо. Тези двечките красоти съм ги взела от пазара от Горно съхранение. И просто съм толкова доволна. Спазарих се за цена за 10 лева на картина. Трябваше да им се пребоядисат малко рамките. С една и такава обикновена акрилна боя. Стана много добре. Сега обаче въпросът е къде ще ги сложим. Не ги въди, нали ги събираме. Оставяме хубав, що годе приличен вид. На тази. След 100 000 часа сме в колата. Днеска много дълго времето. Аз тук се догримирам. Че имам да оставя децата на сестра ми. Много ще се впечатлена. И малко ще го обикалям по вторите употреби, защото не съм ходила от много време, може би 2 седмици по вторите употреби. Да не и повече. А много обичам да ходя по вторите употреби, като вали навън, защото е спокойно. Много обичам. Много обичам дома
сушарския период, само където по принцип той се държа много време. Иначе сега доста време не съм си била вкъщи много задълго. Много обичаме с Калян да готвим, затова днес ще готвим моята любима супа. Дойдохме в нашите, ама Калян няма. И Калян вика, и сега, кой ще ни гледа? Ние сами ли ще стоим? Бутусите. Те са боя бутусите. Очарована. Да. Ето защо води децата да играят тук. Да си гледачка. Чао! Така, ходих при моят любим Красио. Там ходя за обувки основно. Но забравих да снимам, така че ще ми простите. Там съм си намирала какво ли не. Аз не пазя, затова просто предпочитам да не се съобразявам, да не ръбувам на пазене на обувки, на дрехи, затова предпочитам си малко по-евтини. Даже не малко, но доста са по-евтини дрехите от вторите употреби. Сега се насочваме към една друга моя любима втора употреба. Аз предпочитам да ходя във втора употреба, където продават и детски дрехи, защото моите деца също много не пазят. По закон, ако купя нещо чисто ново, особено нещо по-скъпо, то веднага бива ликьосвано. Не знам дали сте идвали в Казанлък да пазарувате по вторите употреби. Ние имаме къде ли не втори употреби. Буквално целият ни град е пълен с втори употреби и продължават да отварят нови и нови. Даже сега мястото, на което отивам, казва се Зора. Сега отвориха до него, същите собственици, отвориха още един магазин втора употреба, защото събота и неделя там са екстремно ниски цените. Имам предвид, преди бяха 3 лева килограма. За 3 лева килограма и като ви кажа, наистина излизат много хубави неща. Беше много интересно как ги обработват дрехите, като ги вземат. Ние сме работили в такава втора употреба, само че беше благотворително в Англия. Там отиваш и си подаряваш дрехите и реално ние всички дрехи ги минавахме с едно, което по принцип е за гладене, но на пара е, нещо като парогенератор, но не е като ютия, ми е едно с стойка, не мога да го обясня, има контейнер с вода, реално хората отиват, даряват дрехи и ние ги продавахме, като каквото изкараме, всичко е за определена кауза. Децата вече са в колата и май тръгват да заспиват. Кажете здрасти! Здрасти! Тръгват да заспиват и ние се прибираме, защото спят вкъщи. Пренасям ги. Се захващам да свършим нещо вкъщи. Заспивате, знаеш, че ще пренеса. Добре. И си показвам какво съм си взела днес. Много малко неща си харесах. След като пробвах дрехите вече веднъж, осъзнах, че не съм снимала правилно, така че сега ще ги пробвам отново. Първото нещо, което си взех е... Много беше рисковано, понеже е супер... Изглежда супер къса полата, но си викам, може пък и да стане. Интересното е, че е XS, а по принцип аз не нося XS. Страхотен плат е, страхотна материя, много ми харесва. Следващото нещо, което си взех, има едно петно, което се надявам да излезе, защото го видях чак сега. Но ще се опитам да го махна. Вече съм си по нощница, защото следващите неща, които ще ви покажа, са за децата. Това е една тениска за Дари. За другото лято, защото вече съм взимала. Следващата блузка е само, че 9-8 размер. Няма да носи скоро. Може би до година. Тениската беше на H&M, това е Zara. За сега ви оставям, защото отивам да приспа Калян и ще се захвана да хапна малко и си почина. Оставих Боби и децата и отивам да взема книжката, където събираме колекцията. Защото тази седмица не съм ходила да я взима. След това отивам на танци, не спира да вали цял ден.